Минутите до кратките новини в 11:30. Една среща, от която ще имаме полза всички, надявам се. Добър ден на Магдалена Николова. Добър ден. Здравейте. Магдалена е бизнес коуч, треньор. Веднага трябва да кажем какво е това. Ще се представя с няколко думи. На първо място определям себе си като организационен психолог, тъй като това е специалността, която съм завършила и това е професията, която практикувам. Оттам нататък конкретните специализации, които имам и областта, в която работим, са бизнес тренингите. За това след името ми седи и думата бизнес треньор, което на български преведено е буквално обучения в конкретни компании. Колкото до коучинга, който става все по-популярен, това е другата ми специализация. Тук става въпрос за един абсолютно индивидуален подход, който се прилага, за да може един човек да открие вътрешния си потенциал, да разгърне силите си и да преодолее предизвикателствата, които се намират в личния или професионалния му живот. Нещо, което е нужно за всеки. Преди да продължим обаче да ви попитам, защо се върнахте да работите в България? Всъщност, през последните 2 години, откакто съм в България, това, което казвам на хората около мен, е, че във всяка една сутрин, в която се събуждам, съм абсолютно щастлив човек, че живея и работя тук, въпреки всичко, което ни заобикаля като предизвикателства. Преди това 4 години живях и работих в Швейцария и всъщност причината да се върна тук е, че България е една територия, на която може да се разгърнат доста нови неща. Имаме нужда точно в областта на обученията, на тренингите, на индивидуалното развитие от такива подходи, които насочват един човек към вътрешната му сила и към процесите на развитие. Това е също и процес, който наблюдавам и сред мои приятели, които решават да се върнат тук и всичко, което са взели от една или друга държава, като умения, компетенции и начин на мислене, да го приложат тук, на мястото, на което сме израснали. А обратната връзка какво показва? Какви са хората, които търсят това в Швейцария и различни са от тези в България? На съвсем базисно ниво не намирам разлики между хората, които търсят да се самоусъвършенстват, дали ще бъде Швейцария, България, Щатите или някоя друга държава. Един човек, който е поел индивидуална отговорност, има желание да се развива, да развива екипите си и хората, с които работи, можем да го срещнем във всяка една държава. Така че тази разлика не я откривам, но пък с екипа, с който работя, всеки ден се поздравяваме, че имаме наистина уникалната възможност да работим с хора, които имат желание да се развиват, да намират нови неща пред себе си, да поемат по нови пътища и да правят и себе си хората около тях самите, дали ще го кажем по-добри или по-можещи или по-искащи. А има ли такива, които се отказват по средата на пътя? В подхода, който използваме, нека да го наречем, че един човек не би се отказал, по-скоро може да срещне бариера или лимит или предизвикателство, пред което да спре. И ако в този момент до него има мениджър или колега или в нашия случай треньор, който да му зададе правилния въпрос и да го насочи към неговата собствена мотивация и потенциал да преодолее тази бариера, той не би се спрял. Каква е причината за големия ръст, за нарастването на коучинг индустрията даже? Може не само в България. Може би с една дума да кажа защо използваме думата коучинг. Това е чуждица, от английски език идва. Така както маркетинга не е преведен на български език, а използваме английската дума, по същия начин се съмнявам, че и коучинг ще има пряк превод на български език. Тук става дума за подход, при който, както казах вече, разгръщаме потенциала и възможностите на един човек и го правиме не чрез съветване, не чрез менторство или бутане на човека буквално в някаква посока, а чрез задаване на въпроси, чрез слушане и чрез даване на възможност на един човек сам да намери пътя, който му е нужен. В този смисъл коучинга се оказва наистина един от най-ефективните подходи в Западна Европа, в Щатите, съчетан заедно с обучение, дали ще бъде на индивидуално или на екипно ниво. И съответно тогава, когато аз конкретно прилагам коучинга като подход, това, което забелязваме, че един човек е много по-склонен да се обърне и да намери възможностите си, това, което наистина умее, да си зададе въпроси какво мога, кои са нещата, които не мога, но искам да развия
и съответно кои са нещата, които искам. Каква е целта, каква е индивидуална отговорност, която искам да поема и кое е първото нещо, което ще направя в посока постигане на тази моя цел. Вие сте и първият коуч, треньор, както казвате, който става член на Международната коуч федерация. Да, заедно с след като станах член на Международната федерация по коучинг, заедно с още двама колеги в България, които са и другите двама сертифицирани коуча в България, направихме представителство на Международната коуч федерация в България и благодарение на тях заедно в екип правим всичко възможно, за да популяризираме този подход в България и да дадем възможност на хората, които се интересуват, да могат да се докоснат до подхода, до ефективността му и съответно да намерят експерти, с които да работят. Наричате себе си треньор, треньори. Това означава ли, че има някаква алюзия с спортното поле? Тук прави разграничение, мерси за въпроса, прави разграничение между двата термина, които използваме. В процеса на коучинг един професионалист е коуч, а в процеса на трениране или на български обучение наричаме себе си треньори, тогава когато предаваме ключова компетенция на хората. Да, това е термин, който идва от спорта и всъщност това е най-близката метафора, която използваме в обученията, в тренингите, които провеждаме. Съответно, дали ще е на футболния терен или в момента, в който, както на времето Стефка Костадинова се изправила пред високата летва, един човек е способен да тренира един спортист. По същия начин в екипа, в областта на бизнеса, можем да тренираме на основни ключови компетенции хората, които да развиват себе си, с което естествено да расте и ефективната комуникация в компанията, презентационните умения, тема, която е много искана и търсена. Да, затова и ви питам, до тук казвахте всеки да открие в себе си потенциала, но пък може би по-сложното понякога е да се създаде екип, да се опази екип, дори да се предпази екипа от всички онези предизвикателства, които онази криза донесе. Напълно сте права. Аз се радвам, че в момента работим с хора и компании, които слагат акцента върху хората във фирмата, върху развитието на определени ключови компетенции и използват този период на така наречена криза, за да могат да повишат... Тя не е така наречена, тя си е криза, осъзнаваме. Да могат да повишат компетенциите на хората в екипа и да имат готовност в момента, в който кризата приключи, буквално да атакуват отново пазара с повече гъвкавост, с по-високо ниво на компетенции и с иновативни и креативни практики. В този смисъл, вашият опит изплашен ли е българският работодател? От кризата. От кризата. От това, че трябва да съкращава, от това, че трябва да направи екипа си по-гъвкав. Не бих нарекла хората, с които ние работим всяка една седмица, оплашени, по-скоро бих ги нарекла хора, които виждат нови възможности. Възможности да преформатират екипите си, да направят анализ на хората, които наистина имат качествата да работят в подобна ситуация, да ги усъвършенстват и съответно да се подготвят за излизане от кризата. Всъщност, каква е разликата между коучинга и останалите професионални услуги, които се предлагат в сферата на, общо да го наречем, на работата с човешки ресурси? Аз ще си позволя да говоря за тези, с които аз се занимавам, тъй като има колеги, които работят в областта на оценка на компетенциите, центрове за оценка, подбор на персонал и има достатъчно добри професионалисти в тази сфера, които да отговорят на този въпрос. В областта на коучинга и тренингите основната разлика е, че в момента в ситуация на криза, тогава, когато работим с един коучинг подход, буквално даваме възможност на човек да детектира кои са предизвикателствата около него, които средата и пазара дава, как да реагира, така че да постигне максимално ефективни резултати, които едновременно с това да бъдат устойчиви във времето и да бъдат подходящи за екипа, с който работи. Доколкото при тренирането предаваме ключови компетенции. Буквално как да мога да презентирам по-ефективно и по-успешно, как да комуникирам по-ефективно в организацията или на ниво реклама, на ниво маркетинг. Оттам нататък тренинги в областта на емоционална интелигентност и съответно областта, в която ние конкретно сме експерти, е областта на лидерството. Какъв стил на лидерство да упражнявам сега и след кризата,
по какъв начин да променя подхода си за взимане на решения като лидер, като менеджер, който съм имал до момента и сега в новата ситуация. Това за лидерството особено интересно. Казвате устойчиви във времето резултати. Какво е времето? Какъв отрязък от време е нужен, за да се появят първите резултати? Или е строго индивидуално? Тук зависи вече от методологията, която един конкретен човек използва. Аз ви благодаря за този въпрос, защото той може би е един от най-ценните и за слушателите. В тренингите, които ние организираме, тъй като работим само с компании, само на ниво вътрешно-фирмени обучения, в момента, в който имаме един двудневен тренинг или един проект, който е в рамките на 5 месеца, това, което е важно за мен и за хората, с които работим, е буквално първия резултат да се появи пред очите ни. Ако една компетенция я предаваме тук и сега, давам пример с умения за презентиране пред аудитория или умения за ефективна комуникация лице в лице, резултата, който очакваме е човек да представи тази компетенция пред нас, дали ще бъде в упражнение, в симулация, в казус и да видим до каква степен тя е усвоена. Така както в спорта, използвайки метафората, говорим за трениране и виждаме дали човек тренира компетенцията пред нас и резултатът е пред нас, тогава вече той е направил първата крачка. Оттам нататък, ако личната отговорност за собственото усъвършенстване е поета, този човек ще приложи тази компетенция и в професионалния си живот, а когато говорим за комуникация и в личния, и с приятелите си, и с семейството си. Навсякъде. Вие лично, дали е професионална тайна, как се справяте с недоверието в погледа, ако срещнете такова в началото? Това, което обичаме да казваме и е много валидно за един от подходите, които използваме, е, че тогава, когато се работи с хора, на първо място е важно да се изгради връзка на доверие, отношение на доверие и чак тогава да започнем работа. Така че работата на един треньор или на един психолог също така е на първо място да направи контакта с човешкото същество срещу него, независимо дали това е клиент или приятел или за да се както в момента си говорим с вас, за да се случи диалога. Оттам нататък основното ни вярване е, че няма съпротивляващи се клиенти или няма недоверчиви клиенти, има само негъвкави комуникатори. Казахме за лидерството като една от основните теми, да я наречем. Доколкото знам, сте работили по темата за жените лидери. Тези дни покрай 8 март доста се изговори за това. Добри лидери ли са жените? Бих ги определила като ефективни лидери. Естествено, не говоря за всички жени, а за тези, които знаят, че имат потенциала да бъдат лидери, менеджери, съответно, които се стремят към подобни позиции и работят в определена сфера. Жените имат много индивидуален стил на лидерство и основната разлика между нас, жените и мъжете, е, че допреди 10 или 20 години жените в световен мащаб са се опитвали да копират чисто мъжкия стил на лидерство. В последното десетилетие се наблюдава, особено и в България. Вчера дори имаше едно изследване, че някъде около 1/3 от предприемачите жени в Европа са жени, а в България този процент стига до 40%, което е една много висока цифра. В този смисъл в последните 10 години жените започват да вярват на интуицията си, да използват чисто женския подход, който е на индивидуално приемане на всеки член от екипа, стимулиране на интелектуалния потенциал на хората в екипа и виждат, че тяхният стил е също толкова ефективен, колкото и на мъжете, че дори в дадени ситуации е по-гъвкав. Жените политици също. Вече зависи от сферата на прилагане на лидерството, дали ще бъде политическа, дали ще бъде социална или менеджерска. Да, извън предприемачеството и в политиката настъпиха, даже в световната политика. А вие как смятате, кога коучинга ще стане толкова популярен термин, колкото маркетинга, както казах? Може би е интересно да се върнем назад във времето и да попитаме някой маркетолог колко време е отнело на думата маркетинг да бъде обяснена Сега от специалисти. Сме толкова свикнали с нея. Сега сме свикнали с нея. Същото, надявам се, ще се получи и с коучинга. Нужно е време, докато се разпространи какво точно е коучинга и най-важното, хората, които знаят какво е коучинг, са тези, които са минали през коучинг сесии. А тези, които искат, ще разберат как да ви намерят. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Магдалена Николова.